Към сервис, добър ден. Ало, Да. за интернет се обаждам. Днеска купих си компютър аз и Да. от първомайци съм. Има ли как да се прекара интернет? Да, вие в момента наш клиент ли сте или не? Не, аз днеска купих компютър. Той комшията ми каза... телевизия нямате към нас? Мисля, някаква услуга към нас ползвате ли? Не, аз имам канал 1 и 2. Да, по принцип само интернет ли се интересувате ли от пакетна услуга с телевизия? Интернет. Аз телевизия не гледам. Само по канал 1. Само самостоятелен интернет мога да ви предложа 50 мегабита с скорост на интернет с двугодишен договор на цена от 10 лева. Ако искате рутер да имате да ползвате на бежични устройства, трябва таксата да се промени на 14 лева. Какво е това? Какво беше това? Рутер, ако искате, казвам, таксата става 14 лева. Сега, аз много не ги разбирам. Добре, какъв компютър сте си купили? Ами отидах днеска... Стационарен ли или лаптоп? Моля? Стационарен компютър ли си купихте или лаптоп? Не го знам какъв е. Добре, отваря ли се или е кутия? Да, едно като кутия е, да. Не се отваря като книга, примерно, или там както го Не, аз не ги разбирам. Аз за животните исках да гледам, то нямало, трябва интернет да прикарам, как става, въобще не знам. Добре. Сутринта го взех. Това може би не ви трябва рутер, за цена от 10 лева с двугодишен договор можем да ви прекараме интернет. Скоростта 10 мегабита. Ако желаете. Иначе как става това прикарване? Нещо трябва ли да се носи или... Трябва да дойдат техници у вас да ви инсталират кабел и да ви пуснат интернет. В нас трябва да дойдат. Договор. Много ясно, няма как по въздух да ви пуснем интернет, в смисъл трябва да ви се сложи кабелче. Кабела през двора ли ще минава, защото... Не мога да ви кажа, трябва да дойдат колегите да огледат. Те ще ви кажат откъде е смисъл. Аз не знам. Кога могат да дойдат? Те или... Не мога да конкретизирам, но до 72 часа се изпълняват всички заявки за нови включвания. В смисъл, ако сега пуснете заявка за включване, до 72 часа вече ще имате интернет със сигурност. Най-вероятно още за утре ще можем да го организираме, но не мога да ви го обещая на 100%, просто трябва колегите да проверите и да ви звъннат. Да ви кажа. Аз, защото сутрин става много рано и няма как кой да дойде. Ако може по-рано някак да дойдат... Колко? Ставам 5-5:30, ставам животните докато оправя там прасета, кокошки, отиде до обяд. Преди 5 часа сутрин няма как да дойдем да ви вършим интернет. За 6:30... От 9 до 8 вечерта. Добре, Да, организирате така нещата, че примерно да се върнете вкъщи за един час, за да могат да дадат колеги да ви инсталират услугата, след което вече може да продължите с ежедневните си ангажименти. Но просто трябва да сте на адрес, когато се инсталира услугата. И това трябва да стане в работно време. Добре, аз пак ще звънна тогава да видя. Ще се обаря пак, да видя без това, то с компютър ли да видя. Добре, ще ви чакаме. Благодаря ви. До чуване. Евроком Царевец, добър ден. Добър ден! Аз се обадях преди малко, зет ми звъня тук Ставри. За един компютър купихме от село Първомайци, се обаждам. И купихме компютър днеска. Обаче ми казаха съседа Кодо, че трябва да се прекара сега интернет. И звъня на вас, зет ми звъня тук. Обаче нищо не можахме да разберем как става това прикарване. И сега се фанах аз сега да ви се обадя да ви питам как става тази работа с интернета. Чакайте сега, вие имате ли към нас договор за телевизия? Телевизор аз имам. Аз искам интернет да прикарам. Не телевизор. Интернет искате да прекарате, това го разбрах. Въпросът е, кабелната ви телевизия към нас ли е, към Евроком? Аз нямам кабелна телевизия. Нямам кабелна телевизия, не е към вас, нямам.
Добре, на каса на Евроком Царевец можете да отидете, да се разберете, да си подпишете договор за интернета. Да Ама как става сега това прекарване интернета? И сега зет ми каза, тя идва ли тук? Идват колегите, пускат ви един кабел. Какъв е този кабел сега, дето го пускат? Значи аз имам животни, разберете ма, аз имам животни. През двора минават, имам овце, крави. Как минава този кабел през двора? Аз трябва да знам. Бабата китки има, ще им пречи ли, няма ли? Не може така да ми кажете, идват колегите един кабел, аз трябва да знам. Трябва да ми обясните. Аз съм клиент, аз ви звъня, вие ми обяснявате. Нали така? Господин, ако ме оставите да ви обясня, ще ви кажа, че няма как без посещение на вашия адрес, колегите... Добре, зет ми ви каза, ние сме хора от село, вие сте от града, 9 часа, добре, аз 9 часа вече, то е рекелно време. Аз искам сутринта рано да дойдете хората, имам дрелки тук, имам крабели, имам средла, всичко ще направим, ще го прекараме този интернат, да имам тук да гледам. Имаше едно, вие сте млада сигурно, имаше едно време едно предаване бразди, даваха всичко за животните, за нивите, го комшията Коля, купи си един компютър и интерната и гледа сега. Защо не мога да гледам? Защото не сте си пуснал, но вие очаквате от мен да ви обясня откъде точно ще ви мине кабела, което аз не мога да направя. Добре, значи моята къща е на 2 етажа. Моята къща е на 2 етажа. От първия етаж влиза кабела. Компютъра искам да е на втория етаж. Как ще стане това нещо? По стената на къщата. По стената, с пирончета ще го наковям. То ще стане, нали? Аз имам тук тесла, всичко. Те колегите ще го сложат, не е нужно да имате вие някакво... Ами аз ще ги почерпя момчетата. А колко струва това нещо цялото с всичкото му? Ами инсталацията е безплатна. Сега зависи за интернета. Ако щом желаете само интернет, така? Без телевизия, да. 10 лева на... 10 лева на месец. Много е 10 лева. 7 лева няма ли? Няма за 7 лева. За 7 лева няма, така ли? Това е таксата, която предлагам. Добре, значи за 5 лева ако дойдат, аз ще го прикарам, ще ги почерпя момчетата, всичко ще стане точно и 5 лева на месец. Разбираме ли са? Няма как да ви се пусне такса за 5 лева на месец. Не предлагаме такива услуги. 10 лева е интернета на месец, без значение дали ще почерпите техници или не. Ама бабата ще им направи пита. Ви, ако искате, елате и ви. Бабата ще направи пита, имаме тук ракия, вино. Аз разбирам, господине, но това няма просто как да се случи. 10 лева е месечната такса за интернета, само интернет. И техниците идват да ви го инсталират. Добре, айде за 6 лева, за 6 лева направо аз ще дойда при вас, ще възема и ще го инсталираме още сега днеска. Аз не смятам да се пазаря с вас, това са таксите, които предлагаме. Не предлагаме по-ниски и колкото и да си говорим в момента, по-ниска такса няма да ви предложим от тази, която е за всичките ни клиенти. Ако желаете, посетете каса на Евроком Царевец в Първомайци и се уточнете с колегите на каса. Аз ще ги посетя днеска и ще се разберем с вас. Вие като не искате, аз ще им кажа аз на тях. Приятен ден ви пожелавам. И на вас лека вечер.